Здравейте хора! Днес ще ви покажем няколко снимки от Стара Загора. Нека започваме! Има някакво хълмче, нека видим какво има горе. Тук имаме малка брезичка, за която едва ли ще ни намерят. И стига де, намериха ме. Нищо пък. Другия път ще се скрия по-добре и няма да ме намерят. Минаваме по една пътечка и виждаме дърво, което всеки ден причиства нашия въздух. Дано има още такива дървета. Ето и останки от опожаряването на града. Има и малки цветенца, в които насекомите могат да се крият. Ето и още останки от стария град. В близост има и опера. Там може да гледате любимите си представления. Тук може да видите цветя, които са създадени от доброволци в Стара Загора. Има и беседка, в която може да се odpoчинете докато вали. Има и стара сцена, на която хората са се забавлявали. Тук има останки от запаси за зимата. Тук има библиотека, в която може да се починете, четейки книги. Ето и малко снимки. Ще видим следващия път.